Здравейте от мен днес. Казвам се Борис Пенков и съм от България, от град Варна. С компанията Marino Project дойдох в Германия, в град Ерфурт, да работя, а именно на този обект, който е доста голям. Около 20 блока. Правя това видео по ирония на съдбата, тъй като днес, 14 септември, ми е последния работен ден. Контракт от 2 месеца така или иначе не мога да го спазя, тъй като ме освободиха с нощи под определени предлози от работа и ми казаха, че трябва да се приберам в България. Правя и най-вече видеото за това, защото искам всички да разберат от главния офис на компанията, че нещата не са точно така, както изглеждат или както им ги предоставят под менеджерите, така наречени. Няма да казвам имена. Преди месец и половина започнах с група литовци. Римкос Римантас, Римас и на третия не му помня името. Свясни хора. Започнахме от този блок. Сега ще покажа какво съм направил за този месец и половина и да ми послужи и за доказателство, че изобщо съм бил тук и съм работил, за да няма недоразумения. Ето сега влизам в първия блок. Дори колегата все още работи, дано да не го постигне и моята участ, въпреки че той е вече разочарован. Здрасти, Златие. Така. И сега се качвам нагоре. Внимателно да не му разваля работата на човека. Така наречените любими литовци общо взето пият много алкохол и ги няма на работа. Но това не го знаят в офиса. Или да го знаят, си затварят очите. Но доста се чувствам обиден от цялата тая ситуация, защото дойдох с идеята и нагласата да докажа, че общо приетото понятие, че българите, видиш ли, сме тарикати и гледаме парите. Нали, никой не казва, че сме мразеливи, но има вече едно общо мнение за нас. И аз се раздадах много за този месец и половина. Явно не са доволни хората. Сега започвам. Това е 4-ти етаж на първия блок. Както знаете, почките се почват отгоре надолу. Това са 4 апартамента. Във всеки апартамент има по 2 мокри помещения. Първата тоалетна, която направих, момент, обърках. Първата тоалетна, която направих, беше да, тук. Ето е първата тоалетна, която направих. Съответно аз я направих и заради тези контакти тук, понеже се засичат, Рима с колегата, който също го махнаха по моята схема, довърши последния ред. Тази тоалетна е общо 7 квадрата и земята 2 квадрата и половина към 9 квадрата. От тук започнах, това го направих за ден и половина с земята. Съответно, после минах на една баня. Ето е въпросната баня. Дори в тази баня, не знам дали главният менеджер знае подробности,
има един проблем с ваната. Ваната, те са я замаскирали. Ето тук беше чукната. И тъй като аз направих тези плочки по стените и колегата Римас направи земята, но плочките по стените ги направих аз. Ето може да се види изобщо работата ми като цяло. Да фокусирам. Защото доколкото разбирам, някои хора си мислят, че иначе плочките са трето, четвърто качество, много трудно се работят и са криви и се разминават в милиметри, трудно се работят, но работят са. Именно проблем с тая вана ме изкараха, че аз съм я счупил. Аз им казах, че ако бях я счупил аз, още когато лепя плочките, щях да се обадя да я подменят. И те се опитат сега да потулят този случай, но най-вероятно Щефан, техника германеца, ще го види това и тази баня, която е качествено направена, потрудил съм се, ще бъде развалена до някъде. Другото, което е, значи тази баня, тази тоалетна и мисля, че още една тоалетна съм направил. Ето тази. На долния етаж съм направил две бани. Една баня горе-долу се прави за около 2 дена. Баните са като квадратура. Има по-манички, има по-големи, но общо взето като квадратура баните са по около 20 квадрата с стените. Ето това е на този долен етаж баня, която съм правил аз. Дори тук съм си написал и името. Ето какво представлява. За хората, които разбират наистина от тази професия, не е перфектна банята, но с тези материали съм се постарал да постигна най-добър резултат. Това го прави колегата. Ето тук е още една тоалетна, която съм правил аз. Така, продължавам надолу. В този блок има 4 етажа. На всеки етаж има по 8 мокри помещения. Изчислил съм квадратурите. Общата квадратура на всичките 32 помещения, 33, защото на първия етаж приземен, който се води, са 5 помещения. Общо към 700 квадрата, 4 човека сме направили. Но най-интересното е, че за този месец, в който ето друга баня, която съм направил. За този месец, в който са се правили тези бани и тоалетни от този блок, се заминаха 4 човека по простата причина, че аз така и в крайна сметка не можах да разбера квадрати ли искат, качество ли искат. В крайна сметка се оказа, че трябва да правим поне
Ето още една моя тоалетна. Ето пише ми името. Трябва да правим поне по-малко от 10 квадрата на ден. Тази баня пак съм я правил аз. И де-факто горе-долу покривам нормите, тъй като една баня около 22 квадрата се прави за 2 дена, който и да я прави. Сега остана на долния етаж да ви покажа. Много е важно за хората, които не разбират, да видят за какво става на въпрос. Работата е доста тежка. Тук няма помощници. Ето това са последните... Това е последната тоалетна, моя, и последната баня, моя. Също искам да се обърне внимание на качеството, което съм постигнал. При положение, че плочките се разминават в милиметри и германеца Щефан на няколко пъти човека идва и дори той ме е спирал, когато съм правил някаква грешка и вижда, че си поправям нещата. Ето така да изпълнявам. Сега да ви покажа на другите колеги работата. Ето сега ще ви покажа примерно на бригадира. На бригадира ни работата. Той е 30 годишен млад. Тук много просто се вижда какво голямо разминаване има. Това още германеца не го е видял. Фугите на места са много широки, на места са... В никакъв случай не мога да кажа, че някои от колегите вършат много по-качествена работа от мене. Има един възрастен, който се казва Антон. По мое мнение, те ме предупредиха предните колеги за него, че си пада интригант. Той само реве, че парите му са малко, ни пренася, значи всичко ни оставят тук отвънка. Ето погледнете ма, всичко оставят тук отвънка и всичко, голямата част от работата ни е да си принесем палети с лепела, плочи и каквото ви дойде на акъла. Всичко го мъкнем нагоре. Това отнема доста време, защото не сме по на 20 години роботи. Сега ще ви покажа втория блок. Тъй като двамата колеги останаха на първия блок и започнаха площадките и стъпалата да правят, а ние с възрастния човек, който се казва Антон, почнахме да правим този блок и за около няма и 10 дена сме направили 2 етажа. Лично сега ще ви покажа. Тук стъпалата са направени от група украинци, които ги няма. Не знаем защо. Сега ще ви покажа какво съм свършил лично за чисто 8 дена тук. Лично аз. Ще ви покажа. Това е вече третия етаж. На третия етаж съм направил изцяло 2 бани. Колегата също е направил 2. Този блок, във всеки апартамент има по едно мокро помещение. По-големи са. Комбинирано е баня с тоалетна. Това е нефугирано.
нефугирана баня. Могат да се видят работата ми. Може да се види нефугирана баня. И аз имам пропуски, не съм идеален, но съм се старал максимално. За мен е по-важно качеството от количеството, но се старая да давам и количество съответно. Поне това, което искат. На този етаж съм направил тази баня и вчера довърших една по-голяма, която е в съседния апартамент. Извинявайте. Ето тази довърших. Тази е друг модел. Тук плочките са на 45 градуса герунг. Картона е изключително крив. Монтажа на ваните е изключително криво. И отсам оставено 1 см и половина-2 и отсам оставено 3-4 см. Да се чуди човек как да го направи. Така че да го приеме как ги завършвам. На горния етаж ще ви покажа колегата как ги завършва. Ето, например, тук е на колегата Антон. Баня направена от него, където също се виждат забележки, но той е с мнение за себе си, че е много голям майстор и обича да, тъй като говори перфектно руски, обича да, както се казва, да реве като жена като дойдат геринта си и другия и да се оплаква. Също се вижда, че неговата работа не е перфектна. Но, вижте тук, вижте. Това е майстор с дългогодишен опит. Така. Следва. Другата негова баня няма да я показвам. Просто показвам за сравнение. Колегата Златко също работи добре. И на него му намерят кусури. Ние сме малко тук аутсайдери се чувстваме. И именно това е обидното. Те на обяд не спират като нас в 12 часа или 12 без 5. Те си тръгват още в 11:30 до магазина. Пият алкохол постоянно. Това е пак моя баня на 4-ти етаж, която съм направил. Ето как изглежда. Ето как изглежда. Така. Обърнете внимание, след всеки работен процес изчиствам всичко, което все едно не съм бил тук. Не мога да кажа също и за колегите. В тая баня я прави колегата Златко. Аз довърших половината земя само. Тук колегата прави стените, а пък аз направих земята и челото на ваната. И земята направих аз. Това е на колегата. Така.
Тук съм пропуснал даже да измета боклука. Ето това е на колегата Едгар, който е млад. Доста е мръсно. Ето как работи той. Явно Шарунас никога няма да дойде до обекта да види за какво стана въпрос. И главно, след като го редактирам това видео и го преведа, той ще види за какво стана въпрос. Така, вижте как завършва той. Тук е дупка. Аз нямам проблем с колегите, просто като се движа, извинявайте, не се фокусира. Просто те си правят каквото си знаят, фърлят топката върху мен и Златко, което не е коректно. Аз дойдох в Германия с мисълта, че трябва да се пазя от сънародници си, а се оказа, че чуждоязичните не са по-добри от нас. Това е третия етаж. Тук мисля, че вече ви показах. Да, мисля, че ви показах. Тук съм направил две бани. Накратко, проблема е, заради който вчера Шарунас ми каза, клиента германеца е казал, че аз не правя толкова с квадрати, колкото казвам, че правя. Сега мога да кажа, че за последните 8 дена съм направил на третия етаж тези двете бани, които ви показах. Тази, която е към 22 квадрата, и тази, която е, ето даже съм го записал, общо е 19 квадрата и 15. Другата е по-голяма, тя е към 22-23 квадрата. Горе съм направил цяла баня 20 квадрата, отделно съм направил на колегата Златко банята, голямата, земята, 6 квадрата и половина и други довършителни неща. Значи на практика, като си сметнах, към 76 квадрата съм направил за 7-8 дена. Като последният ни разговор с Герентас беше, че 9-10 квадрата качествено направени са приемливи. Ето, мога да ви покажа на колегата Антон. Тук е много голямо разстояние, това е 1 см. Тук това е неприемливо. Тук плочката стърчи. Трябва да го измазват това всичкото. И искам да кажа, че не работи по-качествено от мен или от Златко, както го изкарва. Но той говори перфектно руски и ето и той ги довършва като колегата. Тук ще има цокъл, само че този цокъл няма да покрие това, което е направил.
Какво да кажа още? Общо взето се чувствам предаден и не мисля, че съм ощетил компанията с нищо. Дори напротив, раздал съм се. Доста съм се раздал. Ето го колегата Антон. Той все още работи. И това е, което... Аз съм Антон, аз Борис. И аз делал видео. По телефон, видео, да. Това е, което мога да кажа. Чувствам се много особено. Въпреки, че чувам, както съм дошъл тук, че фирмата не е достатъчно читава, тъй като постоянно има текучество на хора, идват и се заминават. Всички обвиняват менеджерите, че си правят каквото си искат. Аз не мога да критикувам никой, просто аз се чувствам не на място. Бях с големи надежди, но още от никъде не са ме гонили. И преди съм работил в Германия, не съм работил съм в Кипър и малко в Гърция, но от никъде не са ми казвали, че трябва да си замина, защото така и така, неоснователно, неправдоподобно звучащо. Ето колегата, другия колега пиян, се прибра да спи. Извинявайте за това, колегата опъва. Друго няма какво да кажа. Колегата остана сам колегата. Да, не за първи път. Мога много неща да кажа, но до тук ще спра. Исках да покажа работата си. Не мисля, че съм направил малко квадрати. И не съм се виждал 2 седмици с германския клиент, така наречен, за да може да каже, че аз съм правил по-малко квадрати, отколкото съм декларирал. Това е измишлетина на един от отговорниците, един с очила, му забравих името, който дойде. Дори дойде с Нивела. Забравих, разбира се, това не е склада. Ето сега ще ви сложа нивел на моята работа. Да видите моята работа колко е некачествена. И така. Ето да речем, къде ще ви сложа нивел? Ще ви сложа нивел на тази баня. Ето нивел на банята, че не мога да го хвана хубаво. Пак казвам, с такова качество на плочките. Ето ми и земята. С такова качество на плочките. И тук има 3 мм по излискване на техническия. Общо взето се стараем, но за да станат ясни нещата и да се казват в истинския смисъл на цялата процедура, как да се изразя, не знам, трябва въпросният главен менеджер
да се качи на скъпата си кола и да дойде до тук и да види кой работи, кой не работи, кой пи, кой не пи, кога си тръгва и колко много неща тук се пропускат и са помежду капките. Друго няма какво да кажа, мисля, че бях пределно изчерпателен. Това го направих и за свое успокоение, защото знам ли, може утре да кажат, не си бил в Германия, не си правил нищо, какви пари искаш и така нататък. И така документирам цялата ситуация и се надявам да стигне до високо ниво, за да им стане ясно на хората за какво иди реч. Това е от мене. Довиждане за сега.